посещаваме бебешко плуване от вече близо година. Първото ни посещение беше миналата година, началото на септември месец. Адриана тък му беше направила 3 месеца. Бебешко плуване, се забавляваме, играем. Всичко е като игра за децата, обаче има страшно много ползи за тях. Вече бих препоръчала заниманието по бебешко плуване на всеки един родител, който има малко детенце на тази възраст. За мен чак задължително не е, но доста препоръчително децата да се срещнат с водата на възможно най-малка възраст, защото е много добре за тях и за тяхното развитие. А Диана Дундарова пък, нашия треньор, която за всички нас е просто Диди, е един от най-лъчезарните хора, които познавам. Има индивидуално отношение към всяко дете и си личи, че обожава това, което прави и го прави с цялото си сърце. Ние с Адриана искаме да благодарим на всички, че през изминалата година Депо стана място, където сме сред приятели и се чувстваме уютно, спокойни и щастливи.